Мобилното приложение е-Здраве осигурява достъп на физическите лица до личното им здравно досие с всички електронни здравни документи, вписани в Националната здравно-информационна система. В това видео ще ви запознаем с модула «Медицинска експертиза». Модулът съдържа наличната документация в Националната здравно-информационна система, свързана с освидетелстването или преосвидетелстването за медицинска експертиза, направления, издадени от общопрактикуващи лекари, протоколи от лекарски консултативни комисии, заявления, решения на териториални експертни лекарски комисии или Националната експертна лекарска комисия. В направления могат да бъдат видени издадените от общопрактикуващи лекари направления за освидетелстване или преосвидетелстване. На общия екран в секцията се виждат датата на издаване, номерът на документа, диагнозата, името на доктора, издал направлението. Когато бъде избрано конкретно направление, за него могат да се видят подробности като специалност на лекаря, който го е издал, лечебно заведение, в което е практиката на лекаря, издал направлението. Ако медицинският специалист е попълнил имейл и телефон, с него може да бъде осъществен директен контакт посредством иконките, които се намират до името му. В секция протоколи на модула се съдържат издадените от лекарските комисии протоколи. На общия екран се виждат датата на издаване, номерът на протокола, диагнозата, номерът на комисията, която е издала документа и лечебното заведение, към което е създадена комисията. При отварянето на всеки конкретен протокол се вижда номерът на протокола, датата на издаване, наименованието на диагнозата, номерът на лекарската консултативна комисия и наименованието на лечебното заведение, към което е създадена тя. В секция заявления на общия екран за всяко заявление може да се види датата на издаване, номерът на заявлението, диагнозата, регионалната картотека на медицинската експертиза, в която е подадено заявлението. При отварянето на конкретно заявление може да се видят следните подробности: номера на комисията, към която е случайно разпределено заявлението, текущия му статус, насрочена дата на заседание, на която ще бъде разгледано заявлението. Секция експертни решения съдържа информация за издадените експертни решения. На общия екран се виждат датата на издаване, номерът на експертното решение, диагнозата, номерът на комисията, която е издала решението, лечебното заведение, към което е създадена ТЕЛК комисията. При отваряне на конкретно експертно решение се вижда допълнителна информация за номера на ТЕЛК или НЕЛК комисията, издала решението, наименованието на лечебното заведение, където е създадена комисията, номера на експертното решение и датата на издаването му, процента нетрудоспособност, който комисията е определила, статуса на експертното решение, датата на влизане в сила и крайната дата, до която е валидно. Изгледайте и останалите видеа от поредицата за мобилното приложение е-Здраве и се запознайте с всички негови функционалности.